моите кинофенове? Има един много специален жанр в киното, който почти всяка година пуска по един качествен филм, ако не всяка на 2 годинки. Това е жанра спортни филми, а именно боксове. Днес ще си говорим за най-новото попълнение в поредицата за Роки, а именно Creed 2. Но преди да започнем видеото, искаме да ви припомним за subscribe бутона и камбанката. И да, знаем, че ставаме досадни, обаче тубата така работи в последно време, че ако нямаш камбанка, не си известяван за последните клипове. Задължително трябва да го направите, защото ще ви вкараме 2 прави с невероятни клипове този месец, а именно декември. Така че не пропускайте. Айде почваме с видеото. Както споменахме, Creed 2 е част от поредицата, която съм сигурен, че мнозина от вас вече знаят, а именно Роки. И по-точно това е 8-ият филм от поредицата и е наистина впечатляващо, че е толкова добър, че не отстъпва на най-добрите от нея. Когато преди 3 години излезе първата част за Сина на Аполо Крид, всички бяхме толкова изненадани колко добра е тя. И мисля, че не сме само ние, нали? Да, ние със сигурност бяхме изненадани и кинофенове трябва да ви кажем, че Creed 2 продължава да мачка с пълна сила и сега ще си поговорим малко за плюсовете и минусите на филма. Този път, за разлика от предишния филм, на режисьорското място е новоизлюпеният си режисьор Стивън Кейпъл Джуниор. Райан Куглър, който режисира предишния филм от поредицата, не успя да се заеме с режисурата на този, но пък за сметка на това участваше дейно като продуцент и малко помагаше в сценария. Но ще ви успокоим, няма за какво да се пресняте, защото двамата режисьори имат почти еднакъв стил, така че всичко е точно. Действието в Creed 2 се развива основно около един призрак от миналото, който се връща в фамилията, за да постави всички основни персонажи под огромно напрежение. Ако си спомняте в Роки 4, Роки трябваше да се бие с един руснак на име Иван Драго, и това не е Драго Чая, нито Драго Сафрона. Това е Иван Драго Долф Унгрен, който не е руснак, но пък е рус и е висок и е здрав. Но така не, той убива във филма Аполо Крид и Роки е принуден да даде. И сега в тази част синът на Иван Драго трябва да се бие с синът на Аполо Крид и общо взето виждаме една битка на достоинство и семейна чест, в която залога наистина успяваме да го оценим. В главната роля отново се превъплъщава Майкъл Би Джордан и се е нацепил зверски почти като мен и все пак не е най-здравият във филма. Синът на Иван Драго, Виктор, който е изигран от германеца с румънски произход Флориан Монтано, изглежда наистина невероятно и е в страхотна форма. Трябва да кажем и много добри думи за Силвестър Сталон, който отново влиза в ролята на Роки Балбоа. Преди няколко години за първата част той не успя да вземе Оскар, но пък кой знае сега в 91-я рунд на Оскарите може да му излезе късмета. Creed 2 има много яка музика кинофенове, като са вкарани нови музикални произведения на Кендрик Ламар и Джейден Смит, които пък са преплетени с оригиналната класика, която всички ние знаем. Та-ра-та! Та-ра-та! Направили много добро впечатление, монтажните сцени, които са доста типични за този тип филми и те бяха наистина супер качествено направени и невероятни, просто няма какво да кажем. Ако трябва все пак да кажем и някой минус за филма, то това ще бъде неговата предвидимост. Да, кинофенове, чак че се ударих. Мишо е прав, наистина предвидимостта във филма беше много голяма и имаше моменти, примерно в средата на филма гледаме и знаехме какво се случи накрая, но отдаваме тази грешка на самия жанр. Общо взето това е кинофенове, нашето не за Creed 2. Ако си падате по подобен тип филми, със сигурност филма ще ви хареса и задължително трябва да го гледате. И така, нашата кинофен оценка за филма е много добър 5. Това беше от нас, кинофенове. Надяваме се видеото да ви е харесало. Използвайте коментарите долу, за да ни кажете какво е вашето мнение за Creed 2. Успя ли да ви надъха? По-добър ли е от предишната част и въобще кефте ли се на подобен тип филми? Напишете си вашата оценка долу в коментарите. Харесайте клипа, защото гледаме, че някои ревюта получават малко по-малко внимание от каквото трябва да получат. Така че нашите инстаграми, инстаграма на Кинофен, към банката отново казваме. Да, приготвили сме ви страхотни неща за месец декември, така че определено не искате да ги пропускате. Точно това, което искате, ще го получите. Малко завуалирам, казвам. Чао, Кинофен, да се видим следващия път. Чао, чао. Показваш ли? Я поиграл! Я проиграл! 2 пута!
Я проиграл! Ти проиграл! Это моя титла! Моя эпоха! Моя любовь! Моя девочка! Моя свят! Мой свят! Утиде поиграл! Окей.